С Боню Желязков, Бонев, се познаваме от деца. Той е роден в село Борачево 1949 година, днешно Главанци. Той е Тервелска община. Боню учеше в Тервел, от малък обичаше борбата, занимаваше се от много малък. Аз му казах, викам Главанец, защото неговия род е дошъл от село Главан, Хармалийско. Там главанци, Боню, като му каза главанец, това значи и над, нали? В Тервел тренираше борба при двама треньори, Климент Георгиев и при Симеон Симеонов. След като завърши училище в казармата, след това дойде в Добруджа. В Добруджа беше в отбора под ръководство на Иван Русев. Тогава отбора състезаваше в Б група. Боню много добре се бореше. Той имаше изключителна техника, невероятни неща правеше. Хватки хубави. Имаше хубави хватки, учеше на и се грижеше много за нас. Ние бяхме ученици по-малки, той се грижеше изцяло за нас. Строг беше с нас и справедлив. За Боню мога да скажа много неща. Предимно положителни. Като човек ние бяхме в интерес на истината и близки приятели. Когато завършихме и двамата, той завърши вив след мен, аз дойдох по-рано в Добрич. Боню дойде на следващата година и заедно ни дадоха апартаменти тук от тази селската община отсреща. Извикаха ни един ден на него като треньор кадър от Добрич, който трябва да развива борбата, и аз като ставам ръководител спортно майсторство. Така станахме приятели, апартаменти ни бяха един до друг, на дружбите живеехме. След като завърши спортната академия, Боню дойде на работа в Добруджа. Пое мъжкия отбор. Тогава отбора състезаваше в Б група. След може би 2 или 3 години го направиха главен треньор, но пак беше треньор на мъжкия отбор. Тогава борбата се развиваше по друг начин. Имаше много треньори, много борби, много борци имаше. Боню методически помагаше. Петър Петров, той дойде от София. Знаете го Петър Петров? Той е майстор на спорта. Започнаха заедно да работят. И един страхотен хубав подбор, защото спортното училище решаваше много въпроси. Идват децата, те ги следят през годината, ходят там, правят им на тези треньори, които им даваме хонорари, разширяваме географията в целия окръг. И започна хубаво. И Данчо, Бончев, Красимир, Костов, даже някои от тях мисля, че на Олимпиада ходиха. Шампиони станаха. Като човек беше голям човек, голям треньор, истински човек. Аз съм малък от него. Не мога да кажа, като състезател, като тренер беше голям тренер. Държеше много на нас, много ни помагаше. И в залата, и извън залата. И просто само хубави неща мога да кажа за него. Той изключително така беше трудолюбив и много нахъсан човек. Той не може него да го надви кой да е. С Боня много пъти вечер, като връща се той от работа, аз прибирам от работа от БСФС, той по спортните зали. Сядам и поиграваме малко табла и почваме да нищим за спорта въобще. И той беше много амбициозен. И искаше да направи борба, но съществуваше едно правило, дава се заплата, но трябва да имаш ферезе, щатни бройки. И те бяха трима. И постепенно вече излезаха едни правила в БСФС, София, за старши треньор на определена бройка. 8 бяха мисля треньори, трябва да имаш. И главен треньор. И аз му казвам, Боню, сега приятелство, ма тази борба трябва да върви, защото какво правят две щатни бройки в село Зърнево и в село Орлякси? Без да подценявам хората, там се работиха с училищата. Треньори в Кардам, генерал Тошево имаше, и викам да ги съберем, и за да може, викам, да станеш главен и вече да има повече подбор, спортно училище и нещата да тръгнат. Георги, той така ми казваше, Георги, ти искаш да закриеш тази борба, как ще вземе треньорите, бе? Невена, тези хора там, те пак ще работят за спортно училище, ще им дадем хонорари. А щатните бройки, тук почвай да си търсиш кадри, за да станеш и главен треньор и да можеш да ръководиш. То той се връща изпочен, а тя иска спорт, иска и друга организация, не само нали, на типиха и... Да, така започна всичко. Основната му работа беше да се тренира мъжете,
но беше няколко години треньор на юноша старша възраст, успоредно с мъжкия отбор. Влязаха тогава, имаше и А група за юноши, влязаха в А група. А то е много трудно да се влезе през тия години в А група. Провинциален отбор, ние сме Добруджа. Къде, знаеш, в София 5-6 големи дружества, те бяха Тракия, Пловдив, Спартак, Варна, Ямбул и ние се нареждахме там. Той затова тренираше старша възраст с тенденция, което дете е по-добро, привличаше го в мъжкия отбор. Нашето дружество не беше като другите да купуват, да взимат наемници, заплати да им дават. Почти само с наши момчета сме се борили, бяха подготвени всичките отбори. Той ме изведе, имам завършен ВИФ, майстор на спорта съм и станах международен съдия после. И големи приятели останахме и в живота си. От юноши ги хваща, докато мъжете. И които влязат в казармата, в някое дружество, голямо там да се борят, той преговори води с треньора, всичко възможно, обратно да си ги вземе тук и така. Аз имах много здрави контакти с ЦСКА. Бях подписан договор тук и на високо ниво. И нашите момчета тук на Бонио се борят, нали, но бе група играем, това е нивото ни високо. Но много силно беше тръгнал и волейбол. Ние 80-та година влезнахме в група. В Перник беше турнира и аз бях там. Гошо Василев беше играещ треньор. Най-добрите ни кадри по волейбол. ЦСКА трябва да ми дадат волейболисти от военни окръжа някъде там, за да може да поукрепим малко нещата, защото тук си имахме кадри, но направихме една комбинация с заместник шефа на ЦСКА по спортно майсторство, Колю Захариев, и той пък бис борец, да му дадем някои 2-3 момчета от нашите борци, юноши Данчо, Бончев и Красимир Костов. И Бонио като ме награби: ти, предател, защо ще ги даваш на ЦСКА? Волейбола да оправиш. Обаче се оказах прав накрая, защото едно е нивото в, да бъдеш София, виждат да бори са национално ЦСКА, за съжаление, не може да изравняваме с Добруджа, макар че нивото на спорта ни тук непрекъснато се вдигаше в Добрич. Те станаха и големи борци. И след това ме вика: мало стара, правилно, така е било, бе. Много, много ревниво. Не мога да се сетя на кое световно първенство по вдигане на тежести даваха българския... По телевизията гледаме националния отбор, убедително печелят това. Имаше 2-3 момченца в юноши младша възраст и първа година бяха в старша. Тогава децата гледаха това състезание, са го гледали. Другия ден идват и казва: да, другари, боря, в ней... Ще се отказваме от борбата. Защо? Ами, видяхте ли българските штангисти как печелят? Той направо полудя. Кво ще правим тези деца? А той беше ги тренирал вече 2-3 години. И много труд беше хвърлял. И те вече бяха 8-9 клас готови да оставят борбата, да отиват при штангите. Но въпреки всичко завърна ги той. Много амбициозен беше. Много амбициозен, много дисциплина, взискателност. Искаше да прави нещо голямо. Ходил съм с него в София на сбирки на Федерацията по борба, на събрания. Искаше, бориш се, имаше сериозни връзки, то контакти трябва винаги да имаш, защото Ценов. Носихме от тук прески от нашия обувен завод. Ами, може ли да ни донесе, че те ще ги плащат хората, естествено. Да създадем контакти и връзки. Трудно ли беше? Но добро за течение на годините, благодарение и на борбата. То борбата, по принцип, национален спорт, и голяма беше конкуренцията в националния отбор, отколкото да стигнеш. Това са негови думи. Много добре знаеше борбата. Няколко пъти беше викан в националния отбор на лагер, но не можа да участва на големи състезания, поради това, че тия години имаше много силни състезатели. Състезатели в Левски, в ЦСКА, и конкуренцията беше много голяма. Това му попречи, но беше викан на няколко лагер в националния отбор. Каза, до 6-то място, убеждаваше ме той, говорихме си, до 6-то място в България, за да влезнеш в категорията, да те определят да отидеш на европейско от името на България или на световно, да не говорим за Олимпиадата, е по-жестока конкуренцията, отколкото когато отидеш там. Вече отишъл ли си от името на България, по-лесно става. Да, много жестока конкуренция в всяка категория. По 5-6 човека. Има такъв пример. Не знам дали
удобно да го кажа примера. Един борец от Левски стана олимпийски шампион, не е ставал републикански. Това се казва Валентин Райчев. Стана втори на световно първенство, не можа да стане шампион на България. Голяма конкуренция. След така няколко години наблюдава го много известен тренер, господин Ангел се казваше Бинето, преподавател в тогава Вив Георги Димитров. Привлече го към академик. 4 години Бори се бори в академик. Академик тогава в А група и на предни места бяха. Челните места бяха с много добри борци. Да, да, той е бил в академик, само че той е по-голям от мене. И да, като състезател не се го спомня. Като студент съм ходил няколко пъти при него, но тогава се провеждаше един турнир на ДКМС. И Бони участва в него много добре, но забравя годината, коя беше, като беше студент, мисля, че втората година, много добре се класира. От тук съм ходил, хващам влака и отивам в София да го гледам специално за това. Бяхме много добри приятели, защото и в Тервал заедно тренирахме. Той е по-голям от мен, но имахме такива приятелски връзки. Не достигах спортните зали. Аз, когато пристигнах, Бони тренираше долу в индустриалния квартал, имахме една зала, знаете ли? Извиня, знаете. Там се играеше волейбол, хамбал, баскетбол. Горе на високото имаше там, на втория етаж, на малка залишка, Бърно там тренираше. След това старото беше все. Обаче залите пак не досигаха. Не бяха построени комплекси. Тието готово горе у нас зала Добротица. Става така, че няма баскетбол подрастващи. Там волейбол няма къде да тренират. Председател на секция борба беше Бай Съби, активен борец. Едно време от село Видерина. Председател на секцията. Много силен човек, простоват, обикновен човек, но пален, болен, но той ще е председател на борбата. Преди това имаше и други хора. И сега Бъня отишъл и му казал, Бай Съби, отивай при оня, Димек мене, взема ни залата и ще ни изкарва някъде другаде. Бай Съби пристига и казва, сега, моето момче, нали, що така кажа ти борбата пак? Боня, нали приятел от тебе? Ама викам, и почна да му обяснявам. Бай Съби, има много деца, ми волейбол, ми баскетбол. Къде да тренират? Няма ми зали. А Боня е взел, викам, само за борбата. Що чудо беше това чудо с него? Ох, майко, ти само, къде ще тренираме ние? Ама като седнем вечер на време да играем таба и да пим по една ракейка и успявах да го убеда. Значи, оттам му идва амбициозността и всичко да е... Да, така е, вярно е. Голям човек просто. Много обича да ходи по народни борби. Още като малък е карал баща си да го води по народни борби. Тогава в Тервалския регион се правяха много сборови, много народни борби. Отначало е ходил да гледа, после започна да се бори. И за него беше нещо ужас да загуби от някой там случайен борец. И много амбициозен беше. Характерът му беше малко твърд. Той не слагаше никакви на коленки, само по едно трико. И като се върне следващия ден, на коленете тук, лактите, обелен целия, цяла седмица. Много се дразниш, като отиде му казва, Бонио, Цецо треньора по волейбол. Знаете го, Цецо, ние тримата приятели, извън работата, нали, се почерпим някой път, събираме се в тях, нас, и един ден отивам и ги намирам в оная зала индустриалния квартал, но вечерта бяхме в нас почти до Сабаляне, не знам докъде. И тя обаче на работа отишли. Но ние имахме ние много сериозни изисквания по отношение на учебно-тренировъчния процес. План за деня, какво ще тренираш. На базата на големия му план, който е многогодишния или едногодишния му план за работа, и за всеки ден той си седмичен план се разбива какво ще тренира, нали, най-общо казано. Отивам и викам, дайте си... Ние сме пили до сумати време там заедно. Дайте си да видя нещо, кой ще тренирате. Гледа го и той. До сутринта бяхме заедно, вика, сега ще дойде тук да я проверява. Къде на шега, къде на истина. Имаше голям... Отивам на едно национално съвещание, там пак не събираха редовно в София. Там. И изведнъж, ето, примерно, какво са направили в Добрич, тогава Толбухен, нали, още. Направили са джамията зала по борба. И това е главно заслуга на Бони. Аз мисля, че има и една книга от Огнян Макавеев, писана в нея,
в джемията, там тренираха отбора на Оряк. Треньора се казваше Христо Георгиев, той беше от Джегларци и всеки ден прихождаше до Орляк. Нямаше зали, няма къде, но от нея джемия, оттам излязаха много борци, няколко имена. Боря му заведе, един път влезнахме вътре, видиш празно. Каза да им дадем един типих, те тогава струваха доста средства, но от федерацията взехме типих, 15-16 хиляди лева беше. И го дадохме на хората там, треньори там имаше. И като идвате от федерацията на проверка и ги завежда Боня един път там, федерацията по борба, и като видели джамията вътре е направена борба. Ми хората от тези села, предимно турци са занимали, Орляк, знаете, българи от турски произход. И като видяха какво става вътре, че се борят децата, и като почнаха да ни четат по национални съвещания, даваха ма за пример и аз... Викам, Боне, благодаря. Георги, пак та направих известен. Много обичаше да играе табла. Беше един от, може би, добрите. Аз табла не играя с него. Той играеше с Георги Василев, с по-такива добри играеше. Правяха много често турнири на табла. И аз съм ходил да го гледам. Обичаше много таблата. Затова мога да ви разправя, че Георги. Георги е... Това сега тук биеше му обикновено, той много рядко ми се случваше на мен, ама като го бие и затварям таблата. Айде бе, това дето сега в момента ти го играя, виждаш ли го, съм го написал в книгата на еди коя си страница, на еди кой си ред, падаш. Той участваше в състезания по, тук в този, как се казва, Централ. Там се събираха в събота и неделя, участваха, имаше и Чубана, там един негов приятел беше барман. Но време и там беше касапница, борба. Това говори още повече за това колко амбициозен беше. И голям табладжия беше, и участвахме по турнири по табла, шампион ставаше, много добър, той научеше. С него участвахме, да, заедно играехме, ходехме по турнири, тук правиха турнири, дори той беше организатора на таблата. И продължават да говорят за него. Играеше много хубав футбол. Ако не беше борбата по-любимия му спорт, най-вероятно ще стане футболист. Играеше в Тервел, в юношите на Септември, а после играеше в заводските отбори тук. Винаги се намираше място в някои заводски отбори и по селата е играл. Много трудолюбив. Топката трудно мога да се вземе от него. Ако с зъби хапи, не дава топка. Такъв беше. Обичаше много футбола, много му се отдаваше футбола. Играеше отзад, идеално. Много ми харесваше. Но беше по-привързан към борбата. Той борбата сънуваше. Не можеше без борба. В събота и в неделя отива и играе матч тук в тези окръжни групи, зонови групи, най-различни. Отиша в едно село там, играе. Гледам, минавам оттам и го гледам Боня вътре. Футбол, топката. Какво правиш, бе? Тренирам, бе, трябва тук. Беше почнал добата да го прави футболист. Вече сядам и от тях в кола и добата мъничък и той му подфърля топката и с глава, бум, по чаш и постои. Бяхме и конче. Дъщерите ми израснаха при него. Чичо Боня, те през едната врата, другата. И аз използвах тези лични познанства с него, защото то от време на време пъни са.